Както искаш, пробвай са. То с бая пръс изкара. Кой? Да бе. Бронята. Оп, не опря ли, бе? То оттатък като се спускаше по-гадно. Оттам не е, обаче от тук нататък е гадно. Да, още малко напред. Още малко напред. Добре ли? Ще не му изтече една. Наравнито и слузото. Чай снимем пътя. Малко напред. Дай напред.